Знаете ли какво празнуваме на 2 февруари? Петлюв ден. Но това не е просто ден на петела. Това е празник на мъжката сила и на мъжката рожба в семейството. Какво се прави на този ден? На този ден се коли петел, но не само като жертва, а като символ на защитата и живота. Петела също така е символ и на слънцето, защото с кукуригането си той прогонва злото и посреща новия ден. Той пази дома, носи увереност, че ето светлината е тук. Но знаете ли, че в родовете ни съществуват травми? Травми, които обесилват точно мъжката енергия. Загуба във войни, проклятия, кръвни престъпления, болести са оставили в родовата ни памет усещане за мъка и безсилие. Когато мъжете в един род са били жертви, или са били изключени, или е имало други проблеми, жените подсъзнателно поемат мъжката роля. И това води до дисбаланс на енергията, мъжка и женска. Мъжката енергия започва да изчезва. Това оставя чувство на липса на сигурност, на опора. На Петлюв ден обаче може да лекуваме това, може да терапевтираме и да възстановим тази сила. Кръвта на петела е символ на жертвата, но е символ на живота. Тя се поставя на прага на дома, за да закриля мъжете в това семейство. Този обред е създаден, за да подсили мъжката енергия и за да върне баланса в рода. Петлюв ден не е просто традиция. Това е една възможност да си припомните мъжката сила във вашия род. А как е във вашето семейство? Пазите и поддържате ли мъжката енергия? Споделете в коментар.